които си чувала какво трябва или не трябва да носиш, само защото тялото ти изглежда по определен начин. Модата е пълна с митове за по-едрите тела, но повечето от тях, за съжаление, са напълно погрешни. Днес ще ти разкажа за 3 от най-ограничаващите заблуди, които е време вече да забравим. Мит номер 1. Само черното ни прави слаби. Истината е, че цветът и кройката са еднакво важни. Смарагдово-зелено, бордо и тъмносиньо издължават фигурата не по-малко от черния цвят. Мит номер 2. Не носи шапки. Всъщност, правилните принтове, дребни, вертикални или с плавни линии, могат да направят визията дори още по-елегантна. Мит номер 3. Широките дрехи прикриват всичко. Всъщност, те често добавят обем. По-добре избери дрехи, които следват линията на тялото и подчертават най-добрите ти страни. Напиши ми в коментарите кой е най-интересният мит, който си чувала за модата. Ще ми е интересно да прочита.